Яко. Страшно. Гледай какво става. Сега къде бихме? Никак. Да не е в този покалния път. Тук надолу мисля, че няма да има проблем. Наляво или надясно? Абе, знам ли? Наляво. Не съм направил, това съм не направил. Ти си, да? Преди го нямаш. Разорал съм нивото. Тук на работа бързо. От тук бехме, аз по това се ориентирах. Ентел. Това си само направил. Ми да. Не бе, чакай бе. Ти мина по това. Е, това си направил ти. Иска го мим се. Тук или трябва да целиш, или да излезеш. Не бе, аз съм, не. Не бе, ние минахме по другия, бе, боже. Какво е то мина? Сещаш се? Да. С малко повече късмет. Справихме. Вместо рулък си беше? И зад кормилното устройство е важно. Добро е. Трябва да се представим. Тук ли да ми? От левото, тук ще се такова. Яко! Ето ще имаш ги. Тук сме надолу, няма да има проблеми. Да. Да не слезнем по покри. Стига. Да оставим при броните и там. Това нека само е карал така и си оставил броните си. Я, да не залипне на него. Внимай, че то камък. Добър си бе, боже. Животно е. Какво ти кажеш? Яко е много. Добро е, джипче. Направо ме палиш. Много. Много се радвам. Взимай ти един да правим. И да правим, да. Ама трябва да финансиране да се появи, иначе от мен ако зависи един. Как пак ли? Е така да.